29 годишният мъж направил опит да премине границата на България с Румъния на 29 декември миналата да година, скрит в кабината на товарен автомобил с румънска регистрация. При проверка на контролен пункт Кардан с шкафа за дрехи на камиона, който превозвал детски играчки от голяма верига магазини в Гърция за Румъния, чуждият гражданин бил открит. Срещу него било образовано досъдебно производство. Срещу румънския шофьор също се води разследване за нелегален трафик на хора.